Носиш ли нещо да изтрезни? Кисело мляко. Кисело мляко ще намаже. Кисело мляко ще да се намаже. Лекува всичко. Зелева чорба е. Всичко лекува киселото мляко. Изпробваме. Не го слагай на земята, бе. Айде. Чао, брат. Не, горещо ще остери. Няма да. Абе, къде е горещо? То няма го яде, ако е горе. Пари! Але. То няма да го яде, ако пари, бе. Чакай, много пари. Окана. Да ме окана, те са работят. Абе, виж какво ма направи, бе! Абе, цицка... Абе, дай му го, нищо го няма. Сега ще му гледаме стира. Точка да бъде ще. Еми, нека да натури да цъфтира играса. Виж, лапа плик. То да не е тъп. Влиза в баницата. Извадихме свои картофи. Добре. 6 стана така. 6 така, бай това е. Покри ли я, напръска ли? Не. Много са стити. Сайчко, лъжи ще се напкана много. Идва кучето, вратата се отваря. Ще